Медунчо. Няма медунчо, тата, имаме бухалчо. Искаш ли бухалчо? Добре. Ето бухалчо, ето. Айде вече. Айде, медунчо, бухалчо, дай. Айде, тати да ходи. Тате, къде ми е жабата? Жабата. Ето. Айде и жабката, татенце. Ма тата и китчето, я не го искам. Тате, май кит ли имаме? Кит. Косатка. Ето, косатка. Айде вече да спимиш, ето. Тати, вече да гушка. Айде. Ама първо една приказка да седиш, а не. Тате, не може сега приказка. Тати е изморен. Тати има да работи. Ма тате, аз искам само една. Добре, една кратка и после заспиваш, нали? Ама тате, за слоновете се разказва. За слонове, да. И за крокодили, и за жирафи, и за... Ти ли ще разказваш? Не, ти. Слушай. Ама чакай, искам и китчето Йона и Бухлю и жабата да участват. И жабата и кита. Добре, в балета ще участва. Става. Кита в балета. Така, това се случило в една невероятно чудесна джунгла. Тате, какво е джунгла? В джунглата е, тате, много гъста и влажна гора, пълна с всякакви животни. Животни? Твари. Да. Какви животни? Такива едни странни. Слонове? Ми разбира се, че имало. Само, че тия слонове не били като сегашните, защото нямали хоботи. Тате, кое е това? Здравейте. Защо? Защото се опитвам да преспа детето. Защо? Нали си говори? Та значи, слонът нямаше хобот. Имаше една подобна на някаква такава обувка, с която можеше само така да духти. А не можеше да прави само така. Обувка, така ли? А ти с твоите носище, носовище,
да не си по-красив, а твоят нос прилича... Я да видим се. Твоят нос прилича на кокос. Твоят нос прилича на кокос. Защо прилича на кокос твоя нос? Не е ли то с кокос на разказвача нос? И слонът, значи, Нос. не можеше да хване нищо Как да с тази носоплюнка. Нищо! Защо ти с кокоса много нещо ли свърши? Сред африканското племе живееше едно изключително досадно, страшно невъзпитано и невероятно подозрително досадно слонче, което цяла Африка не можеше да понася. Сега да не ме питаш какво е Африка. Любопитко, да. Всъщност, Мали? Африка е втория по големина и населения континент в света след Азия. Със своята площ той заема 6% от повърхността и 20,3% от повърхността на Земята. Не си записват. А населението му представлява 14% от населението на целия свят. А знаеш ли, случайно исках да те питам как се решава уравнението на Хайзенберг при условие, че неопределеността на импулса на микрочастицата клони към безкрайност? А? Не знаеш. Добре, продължи си приказката. Обичаш? Аз искам да питам нещо някой. Обаче кой да питам, така че хем да ми отговори, хем да не ме натупа. Кой да попитам, кой да... Леля Щрауска. Така е, то ти не се търпиш. Добре, няма. Айде, свиркай, спокойно. Кой сега да... Чичко жираф! Чичко жираф! Сигурно да ти ще да говори. Чичко жираф, защо като кравата имаш шорта и като леопарда си на петънца? Чичко жираф, ох, това беше гадно! Малко
ако ти е за той, че си толкова досадно. Запомни, който задава въпроси, накрая боя ще си изпроси. Какво е стана на моите леле, Чичо? Няма да коментирам. Кой да попитам сега? Те пак ще ме натупат. Ами, да, ама... Не! Война хипопотамка. Тя няма да ме натупа. Видя ли какво направи? Щупи ми маникюра! Моля ти се, спри. Явно, когато на възрастните не им стигат думи и действат са шамари. Добре, остава Войчо Павиян. Той вече няма да ме натупа. Пак. Не, ще видим. Добре. Прелюбопитно. До безобразие! Мега невъзпитано. До безобразие! Ултра несъобразително. Галфонче! Para Diego la canción más deseada.
всички. Какво сега пак? Мишето заспа, тихо. Ма чакай, аз не съм кой не съм гледал крокодила? Видял ли? Тя да знае. Сега ще трябва да продължиш приказка. Айде! Добре, ама извиняйте, ама вие двамата знаете ли какво е крокодил? Еми, ако знаехте, нямаше да ме питате какво яде. Защо? Гадо и лютиво. И кучиво. Нещо прекалено мазно. И от витамини. Празно. Нещо много калорично. И в никой случай диетично. Нещо ултра престояло. Или хипно заболяло. Безобразно като цяло! Безобразно като цяло! You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps, a million times I've asked you, and then I ask you over again, but you only answer, perhaps. If you can make your mind up, we'll never get started. And I don't want to wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess, but please don't tell me. Perhaps. Siempre que te pregunto qué, cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes quizás. Estás perdiendo tiempo Така, аз вече съвсем се обърках. Първо, искам да знам какво е крокодил. И второ, какво яде за обяд. Хайде заспи, моля ти се. Добре. Познавам едного, който знае какво яде крокодила. Да, кой? Моля те, Да чуем. кажи го. Това е птицата кокори. Кокори ли? Много смешно е. Учи се кокори. Чакайте, кокори се, защото тя му очисти зъбите. Зъбите му ги чисти, да. Как така му ги чисти зъби? С четка за зъби му ги чисти зъби. Не, добре, що не си я питате сама? Да я извикаме тя. Да, извик. Кокори, ела там. Кокори! Нема го, пие пиво. Мама, кокори! Кокори! Не, няма кокори. Затова аз ще съм кокори. Ама... Тоше. Не Сигурен ли си? Не знам. Добре. Правете какво да знаете. Геле, дай 6 на 40%, петия тук при мене, дай. Фокусирай. Вижте, Не добре. става. Чакай. Добре, щом си кокори. Вярно ли е, че познаваш крокодила?
Да, личен приятел ми. Наистина ли ти му чистиш зъбите? Чакай. Да. Как му ли чистиш зъбите? На крокодил. Така. С клюв. Стоя. С това клюв. И? И така. От зъбче на зъбче. Да. Там 6 горе, перце. Има. А тук 3 кокълче. Да. Там на мадреца, виждаш? Ама е кариес. Я така, чакай. Знаеш ли с какво се храни? Кой? Крокодилът. Я чакай, дръж така. Не, аз Дръж такова. така, да видим кое е фаза. Геле, разбрахме кое е фаза. Чакай се. Какво се храни крокодила? Да. Боя се, че този въпрос не е в моята компетенция. Затова ще трябва само да си разбереш. Това сега какво значи не е в твоята компетенция? Това значи, че ми е прекалено опасно да знам. Затова само иди и си разбери. Добре де, ами къде живее тогава крокодила? Ето ти това не става, това не е. Защо питаш? Къде живее крокодилът? И тук също можеш да ме плеснеш. Защо? Защото когато задавам неудобни въпроси, ме плескат. Аз не съм такъв. Крокодила, моя приятел, живее на брега на великата, бездънно глинеста, бездънна, тинесто глинеста река Лимпопо. Затова иди там и си разбери само. Геле, и аз при 6 и 4. Чакай, бе, какво направи? Пусни, бе! Пущай, бе! Така. От колко време познаваш крокодила? Млечните му зъби, може да се каже. Да, разбирам. Възможно ли е да сте приятели, именно защото му чистиш зъбите? И следача не ти работи, защото потенциометърът ти е изгорял. Ау! Това сега защо беше? Защото зададе неудобен въпрос. Това. Геле! Май разбрах какъв е проблема. Потенциометър, бе! Сега ще идем да го видим, бе! На следващата сутрин слънчето си взе 100 кила портокали. От тези с тънката коричка. Дето като ги и цъм, винаги ти влиза в окото, като ги береш. И 50 кила банани. От онези с петънцата. С петънцата, да, дето са профилни, като ги отвориш и имат един хлебен вкус такъв хубав. И 10 кила дини. От онези с тънките опашчици. Така, дето като ги пук, и те много сочни с сърцевина вътре. И после опитваш и то ти лепи по устата много хубаво. И казва: С Богом, мили роднини, отивам към брега на великата сънно-бездънна, тинесто-глинеста река Лимпопо, за да попитам крокодила какво яде за обяд. Почакай, слънче! Забравихме да ти дадем нещо. За да ми запомниш. Прегръдка! Един хубав пердан! Ляг! Ляг на слънчето. Вече да спиш.
някой крокодил из тези неизследвани места? Дали съм виждал крокодил? Нещо друго да имаш да питаш? Много извинявайте. Дали знаете какво яде за обяд той? Ау! Той тук не е по-различно. Всеки те плеска за добро утро, за добър ден, за довиждане, госпожо. Кой? Двуцветен питон. Двуцветен питон. Какви яки шарки! Прощавайте, че ви накарах да се развиете, за да ме плеснете. Лимпоп! Ох, водичка как ми се пие! Обаче от тази страна ми е много съмно бездънна, а от другата ми е тинесто глинеста. Самбур? Мога ли да ти помогна, мъничък? Мой. Ами, много извинявайте! Да. А вие случайно дали... Кажи Джо. Дали сте виждали някой Не крокодил? се стеснявай, на твое разположение си. Казвай. Дали сте виждали някой крокодил из тези неизследвани места? Ела насам, Роксан, и кажи защо точно това питаш. Много извинявайте, ама мене всички ме тупаха. Мама, татко, Леля Штрауска, Чичко Жираф, Буйна хипопотамка, Бойчо Павиан и като най-пресен пример, двуцветният скален питон е там. Ме плесна с бляскаво-пляскавата си опашка и на мен ми писна да ме тупат тук. Аз именно съм крокодил. Вие? Да. Уау! Какво бе? Уау! Вау! Ама аз трябва да съм страшен, не те ли е страх от мен? Не. И не ти изглеждам опасен? Не. Дори ако ти кажа, че лягам всяка вечер на песните на Цепелин. Ще кажа и аз. Металика! Ставам с Металика! Черния албум. Обаче ми писна вече и си търса нова цена. Да, скучна работа. Да. Значи си на правилното място. Време е в реката, цялата река, цялата гора, в Лимпопо да се кипи жица!
the crocodile. Please get the autograph. Oh, of course, Emi. Crocodile. Бай! Развълнувах се. Ама чакайте сега. Това са сълзи. Крокодилски сълзи. Сега вярваш ли ми? Вярваш ли ми, че аз съм крокодил? Да. Вие сте този, който търсех толкова много време. Бихте ли искали да обядвате с мен? Повярвай ми, не ти трябва да обядвам с теб. Но аз искам да знам какво ядете за обяд. Какво обичате? Не искаш. А не можем ли да бъдем приятели? Не. Приятели не. Слушай сега, добре си прекарахме с теб. Но е време да отплавим. Реката, самотната река. Тя е моята съдба. Но, понеже си готино слънче, ще ти подаря нещо. Според автора, трябва да я сецам за носа, да я сецам. Ама той не е слушал Пинк Флойд, бе. Ти върна първо ушите. Мерси. Те, нос. Това е за да видите, че и крокодилите са хора. Айде, добре си прекарахме. Правете любов, не война. Сакам да се любите, немо и да се тепате. Чао! А даже не ми каза какво обича да яде за обяд. И този нос, дето ми го остави. Ово не е нос, той е вувузел. Аз ще го натопя да изчакам да се свие. Ще има да го чакаш доста. За пореден път се убеждавам, че на този свят има някой, които не се знаят собствената изгода. Какво искате да кажете? Предимство номер 1. Това малко мъчно ще го направиш с предишната си соплюнка. Впрочем, не ти ли се яде? Ох, много. Обаче съм на диета. 4 кила отгоре за млад. И задържам вода, най-вече толумбички. Обаче днеска път много стресов ден, мога да си хапна, ще си хапна, да. Предимство номер 2. Ама да стане с това яде. Номер 2! Това малко трудно ще го направиш с предишната си носоплюнка. Впрочем, не ти ли е горещо? Да. Тате, слънчето си направи слипка шапка в купичката. Колко забавно! Предимство номер 3. Номер 3! Тази шляпка. Трудно ще я направиш с предишната си носоплюнка. Иска ли се някой пак да те натупа? Ами много извинявайте, ама хич не ми се иска. А ти да натупаш някой? Виж, това да. В такъв случай ще се убедиш, че новият ти нос може да ти бъде доста полезен. Запомни, ако искаш да се научиш, не се страхувай да се опитваш. И докато се опитваш, приемай всяко нещо, с което се сблъскаш, като дар, който ще ти помогне да вървиш напред. Ще запомня вашите думи и ще отида вкъщи да ги опитам върху моите мили роднини. С Богом, любопитно слънче!
Той се върна! Безобразие! И е още по-мега свръх невъзпитан. До безобразие! Ела да те напляскам преди да си направя маникюра за огромни любопитства. Ще бъде безобразие да не те наплескаме за добре дошъл! Да, и аз съм ти приготвил един доволен къч. Не знам какво разбирате ви от плескане, но аз мога да ви дам един урок. А това противогаз ли е? Какво е? Това е новият ми нос. Нос? Да, ходих до великата сънно бездънна ти нестоглинеста река Лимпопо. Срещнах моя приятел крокодила. Попитах го какво обича за обяд, а той ми подари този нос. Колко е грозен! Ама до безобразие! Е грозен, но полезен. Саш видите колко е красен новият нос. Супер! А вие харесвате ли новия ми нос? Да. Искате ли вие такъв? Същия. Хайде тогава с мен при крокодила. Няма да ви водя при крокодила, но имаме подаръци за всички вас, за да ви запомнят за нашия крокодил. Zaklęcie śpiewa. Tutaj u nas na okręcie śpiewa. Płyniemy koło świata, tam gdzie fajnie, tak tyle już mamy, już tata dołącz do nas, niech się spełnią twoje sny, gdy zatrąbi ku przygodzie z nami goń. Wakacyjne gotów już, gotów już, tu zabawy poznasz smak. Razem z kolegami przygodzie z nami goń. Wakacyjne gotów już, choć do drogi gotów już, tu zabawy poznasz smak. Bo cię zabiorę do śniadania, całe żyją swoje i przyjazne wędriny, kursy i zawerdy już na ciebie czekają niespodzianki. Evo ga ovaj, gledaj. Тихо! Тихо, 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 тихо! Не смей се! Тихо, тихо! Мишето заспа!
zahvalim našim gostima iz Bugarske za učestvovanje na festivalu. Hvala. Izvolite mali znak pažnje od nas. A sledeću predstavu možete pogledati ispred gimnazije. Hvala. Odkačio. Sam skrapio nešto da ponesem. Niko. Predstava, da li tamo je tamo je poslednji situacija. Da, evo kako samo preko puta. Ne, onda bolje nema pojena, pravo ti nisam ni bio da vidim koja je situacija. On nima... Ali dobro, predstava je za 45 minuta, tako da imamo vremena. Dajte da morate mikrofonu. Ova dole ulica, pravo. Da, evo ovo. Prvo skretanje je ne znam, Borić, malo. Gremo se.
sa igračke da mi da to, a? Ne, bežim. Nemaš svetlo, gotovo. Ma nemo pa Miko bre. Da vidimo.